Мисля, че човек е клониран или с помощта на хора от паралелните светове, или Шамбала. И това е станало на няколко места в света. Да. Горкият Дарвин сега сигурно ви гледа осъдително от небето. Сейчас, наверное, осудительно смотрит на вас сверху. Наверное. Сигурно, да, сигурно. Но ние на оня свят сигурно ще се срещнем. Според вас къде е Дарвин? В рая или в ада? Мисля, че едва ли е в ада. Сигурно са го изпратили в някакъв свят и той в онзи свят, в новия свят, нали, като в свят за четвърто измерение, той живее като един обикновен човек. Но, разбира се, в онзи свят трудно ще измисли такава глупост, че човек е произлязал от маймуна. Да. Когато говорите за след потопния човек, за клонирането му, вие казвате, че доказателства за това ви дават филипинските хилери. Доказателства тому вы получили от филипинских хилеров. Това са народни лечители. Според вас филипинските хилери, по вашему мнению, филипинские хилеры проникват в човешкото тяло с помощта на сили от паралелните светове. С помощью серии параллельных миров. Така ли е? Мисля, че е така. Я думаю так. Но аз ще организирам експедиция през следващата година до Филипините. Аз зная 6 места там, където се намират сериозни такива лечители. Ще ги изучавам и след това ще мога по-определено да ви разкажа до какви хипотези съм стигнал. Професор Молдашев, това, че след потопния човек е създаден от хора сомати, които се намират хиляди години в един паралелен на нашия свят. И това е един генофонд. Той съществува ли сега? Убеден съм абсолютно, че този фонд продължава да съществува и в последната ми книга, дай Бог да я преведат на български, там е описано царството на мъртвите. Това е генофонда на човечеството, но в по-мощен вариант. И там има свой собствен живот. А когато говорим мъртви, ние виждаме мъртвия човек. В Тибет считат, че мъртвия е труп, но мъртвия с голяма буква се възприема в Тибет като човек, който се намира в особено състояние, т.е. той е представител на генофонда на човечеството. И извън всяко съмнение, аз съм убеден, че съществуват в дълбоките подземия на нашата земя, не само на Тибет, но и на други места на земното кълбо. Не отдавна направих едно такова светотатство. Изровиха един бурятски учелник, монах. И този бурятски монах, когато са започнали да отварят тялото му, той се е оказал практически жив. Тези десетки години, в които той е лежал в гроба, а той е седял в позата на Буда, не са подложени на разпад неговото тяло. И той вероятно е бил в това състояние сапати. И затова трябва много внимателно да се отнасяме към това. А кой контролира този генофонд? Кто контролирует этот генофонд? Я думаю, генофонд контролирует сама Шамбала. Че Шамбала контролира този фонд. Възможно ли е отделна държава или личност, земна личност, да контролира генофонда? Не може. Генофонда се контролира само от Шамбала.
И Шамбала е създала тези тъй наречени психоенергетични бариери в Сумати пещерите. Тоест, никой не може да проникне към генофонда. Няма такива технологии, няма такива сили, които биха могли да пробият. Ние намерихме достатъчно много сведения за това, че китайците, когато окупираха Тибет, са се опитвали да проникнат в Сумати пещерите. Цял един полк се е опитал да влезе в една Сумати пещера и всички полудяха. Всички полудяха до един. Но веднъж има едно такова сведение, те все пак са успели да преодолеят такава бариера и да извадят оттам двама огромни мъже на ръст 5-7 метра, които са били втвърдени, те са били в Сумати състояние. Това са атланти от уния времена. И те веднага ги обесили, защото са знаели, че те всъщност живеят. Ето, това са сведенията. Но опитите да се преодолеят психоенергетичните бариери още никога, освен този единствен случай, не са се увенчали с успех. Едната от пещерите се охранява от слепота, който влиза, ослепява. Друга пещера онемяват ръцете и краката. Третата пещера възниква чувството на страх, на негодование и ако влезеш още малко навътре, умираш. Тези фини енергии действат по такъв начин, че не позволяват никаква възможност на хората да проникнат вътре. Шамбала е много по-силна от нас. Тя би могла да унищожи целия свят, но тя е добра. Шамбала, това е общество на най-добрите от най-добрите. Това е младолико дружество, общество. То е създадено от всичките 5 човешки раси. Там сред тях има ангели, има и призраци, т.е. представители на призракоподобната форма на живот. Там са и ларийците, 20-метрови мъже, и атлантите, 7-8 метра. И наши представители има, арийци. Но там са най-добрите от най-добрите. А най-добрите, това са преди всичко добрите. И това е най-главно. Благодаря ви, Ернст Ервигатович.